Ако предишният ни гост ни срещна с доста известни места и хора от миналото, то сега е време да надникнем и в по-личните семейни албуми. Причината много хора да се разровят в тях е един ретро-конкурс, проведен преди време. Кое е вдъхновило организаторите му да съберат толкова хубави спомени на едно място, ще разберем от Николай Караджов. Здравейте, добре дошъл. Конкурсът се казва "Отвори семейния албум" и е проведен преди 2 години, доколкото знам. Така, каква беше идеята? Защо решихте да направите такъв конкурс? Точно така. Конкурсът беше проведен или по-скоро започна преди 2 години, но самата му подготовка започна през втората половина на 2008 година. Тогава се отбелязваше националната инициатива 100 години от независимостта на България и списание National Geographic България, бидейки списание, което е пряко свързано и с историята, и с културата, и с всички тези важни теми, реши да се включи в инициативата. Ние търсихме най-подходящия начин да се включим в отбелязването на тази годишнина. И логично първото ни решение беше да се опитаме да пуснем специално издание, посветено на България. Такова обаче вече имаше на пазара. Още в началото, през 2006 година, малко след като списанието стъпи в България, ние успяхме да събереме статии, които са излизали в списание National Geographic през първата половина на 20 век и издадохме вече едно такова списание, което се казва "България в архивите на National Geographic". Статии за България. Статии за България в списанието, да. И за това този вариант отпадна. И мислейки какъв да бъде следващия възможен вариант, ние всъщност се спряхме на най-логичното нещо, което се асоциира с National Geographic. Това са снимките, фотографиите. Тук нося и снимката, която стана прекия повод за този конкурс. Нека да я покажем. Нека аз да я покажа. Заповядайте. Камера. Ето е снимката, какво виждаме на нея? Това всъщност са моите баба и дядо. Снимката е в Пловдив, правена е през 1939 година. Ето е на слайда, да. Да, има и на слайда. Всъщност, мислейки за този конкурс какъв да бъде, пред погледа ми така ми попадна тази снимка, която е една от любимите мои снимки от нашия семейен архив. И всъщност предложих на колегите да направим един конкурс, който да го кръстим "Отвори семейния албум". В край на краищата това е наистина нещо, което може да покаже изключително красиви неща от историята на България. И то, както сами казахте, от личните албуми на хората. Колегите реагираха доста положително и много бързо се обединихме около идеята това да бъде всъщност нашия принос към инициативата за отбелязване на 100 годишнината от независимостта на България. Така че направихме този конкурс "Отвори семейния албум". За нас беше важно, това всъщност е и политика на National Geographic, снимките да съдържат в себе си история. Тоест не само фотографския материал, а да има история зад кадъра. Какво, кога, кой, какво се е случило. Поне 1-2 изречения, които да разказват нещо за тази снимка. Между другото, ако обърнете внимание в самото списание, всички снимки в списанието National Geographic разказват история и вие всъщност можете спокойно да гледате снимките, четейки един фоторазказ или фотопътепис, без дори да гледате текстовете към съответните статии. Да, какви бяха изискванията към снимките? Имаше ли голям интерес? Колко снимки получихте? Да, имам готовност да отговоря на този въпрос, защото наистина ние се притеснявахме дали ще има интерес. Общо взето тези конкурси, а може би това беше първия конкурс в България, който е посветен точно на тази тематика. Да. Сайтът, за който говорихте преди малко, се появи малко след това и наистина предизвика фурор, но ние в момента говорим за края на 2008 година. 3 бяха категориите: събития и обичаи, природа и животни и хора и професии. Получихме над 1100 снимки, като изискването беше снимките да не са професионални. Любителски. Т.е. да са любителски, или по-скоро по друг начин казвам, да са от семейните албуми, защото получихме и снимки, които бяха сканирани от книги, от картички, наистина много красиви картички на Стара София, Стара България, Стара Пловдив. Това е снимката, която спечели първо място в избора на редакцията "Хора и професии".
В момента виждаме снимката, която пък спечели първо място избор на редакцията „Природа и животни". Откъде е тази снимка? Тя е изпратена от Александър Сертев, предишната беше от госпожа Майя Атанасова. А тази е снимката, която на мене ми е любимата и тя спечели избора на редакцията в категория събития и обичаи. Това е фронтова баня. Снимката е направена през пролетта на 1917 година в Македония. И много интересни са и текстовете към другите две снимки. Не знам дали имаме време сега да ги прочетеме. Но, разбира се, да. Към хора и професии, това беше първата снимка, която видяхме с четиримата моряци и кораба на заден фон. Снимката е правена в 20-30-те години на миналия век и човекът, който е най-вляво, това е написала участничката Майя Атанасова, е нейният прадядо, който с гордост е работил на Варненското пристанище като митничар. На заден план може да се види корабът княгиня Мария Луиза, един от малкото български кораби по това време, който е пресичал моретата и океаните, славяйки нашата мила родина. Можем също да видим любопитни хора, които разглеждат корабите и сигурно в този момент мълчуганите си казват, че един ден искат да станат моряк. Това е текста към първата снимка. Към втората също уникална снимка „Природа и животни", изпратена от господин Сертев. Отново наградената снимка. Отново наградената, да. Снимката е заснета на река Тунджа. В средата на 20-те години е тонирана с уранови соли в виолетов оттенък. Тя представлява една воденица, която наистина това тониране в виолетово придава невероятен оттенък на самата снимка. Но нека да кажем, че това бяха победителите в избора на редакцията. Имаше отделно от това избор на публиката. Всички тези снимки бяха публикувани на нашия сайт nationalgeographic.bg и там самите посетители на сайта имаха възможност по доста строго регламентиран ред, без да имат право да гласуват по много пъти за една и съща снимка, т.е. с заявяване на свой адрес и телефон за връзка, така че наистина да могат да гарантират гласа си. Да, само понеже видяхме тези снимки в началото на слайда, не можахме да ги коментираме, да питам колегите дали е възможно да се върнем към началото на слайда. Първите три снимки, всъщност те бяха изборът на публиката. Изборът на публиката, да. Това бяха отново същите категории, хора и професии, където снимката спечелила първо място представлява Гроздобер, жена, която пере... Ето сега ще я видим. Да, Гроздобер в началото на 30-те години, след малко ще го видим най-вероятно. Да, ето това е снимката, която спечели първо място в категория хора и професии. Мен е прилично професионална снимка. Точно тази. Самият фотограф, който е направил, е бил доста добър. Той е описан, господин Стоян Сертев, т.е. господин Александър Сертев, който е изпратил снимката, е написал, че неговият баща е бил известен камерен музикант и фотограф на произведение на изящните изкуства. А тази снимка е много интересна също. Това е първо място в категория природа и животни, избора на публиката. И ще ви прочета текста, защото е много интересен. Това е река Бели Лом, която тече покрай моето село Дряновец, Разградско. Правена е 1940 година. Уникална е с това, че на нея се виждат много патици. Днешните ловци не биха повярвали на такава гледка. Това е написала Минка Христова, която ми е изпратила снимката. Така е със сигурност. И следващата снимка, която спечели първо място в категорията събития и обичаи. Ето я и нея. Това пък е снимка изпратена също от Минка Христова. Всъщност госпожа Христова е спечелила в две категории от избора на публиката. Но така или иначе, това са само част от снимките, които ние успяхме да покажем тук на сайта. Има буквално над 1100 снимки. Всичките те са качени и още стоят там. Нещото, което много ни се искаше да направим, но не успяхме, защото към 2009 вече икономическата криза връхлетя България доста сериозно. Ние искахме от тези 1100 снимки и може би от други допълнителни да направим едно специално издание на National Geographic по подобие на едно друго американско издание. То всъщност беше издадено и в България. Най-добрите ретрофотографии в историята на National Geographic. Това е в американското издание. След като сте събрали така толкова солиден архив, е редно да го направите рано или късно? Мисля, че ще го направим, дай Боже, ако не тази, то поне следващата година. Да, аз ви го пожелавам. Така правите доста често конкурси. Така мислили сте да направите отново конкурс на тази тема? Може би има още какво интересно да изкочи от семейните албуми? Между другото, ние всяка година правим конкурси, и то не само ние, то е международен конкурс на National Geographic за професионалисти, професионални фотографии.
А за семейните албуми определено има, както се казва, хляб в този конкурс. Невероятни снимки се появиха. Даже бих искал да посоча тук още една снимка, за съжаление нямаме в момента, но ако датировката на тази снимка е верна, тя е от 1873 година, което означава, че е една от първите снимки в България въобще. Разбира се, не е най-старата, но при всички положения сред старите. Ще ви прочета текста, аз си го извадих. Придружаващия текст към снимката пише: "Моят прапрадядо, влиятелен човек в Троян, съратник и самишленик на Васил Левски." Годината е 1873. Така по описанието ми се струва, че има логика тази снимка да бъде датирана от тези времена. Много добре е запазена. Да, спокойно този конкурс може да се превърне в традиция. Благодаря ви, че ни бяхте на гости. Пожелавам ви успех.